Поискахте клип за Померан. Ето го и Райли. Извинявайте, че не съм записвала отдавна, но имахме много работа. И абсолютно никакво време. Започваме с почистването на ушички, изрязване на ногти и тяхното изпиляване, за да не драскат мама. Почистваме лапичките отдолу за по-добро сцепление. Задължително разресваме добре кученцето преди баня. Използваме спрей да не късаме косама. Райли е един от фаворитите ми, той ме разтапя. Преминаваме към банята, където правим тристепенно къпане. Съветвам ви вкъщи също да разреждате шампуани и балсами. Не е ли най-сладкото дете? И макар че идва на всеки 2 седмици, винаги драматизира, но е изключителен. Ред е и на шампуана с ефект, а след това е балсама. Райли! Мисля, че и той се разтапя с мен. Ето го бебето! Починахме малко и е време да започваме. Мила идва за втора дажба. Изпръскваме излишната вода, той си прави пируети, след което задължително решим и сушим. За нас най-важно е кучето да е спокойно, затова бъдете редовни, нека кучето свикне с грумъра си. Задължителна проверка, ред и на ножици. Лично аз предпочитам да запазя дължините на кученцето, затова по-малко от ушенцето, по-малко от допенцето. Лапичката ни е много важна. Пак малко от коремчето. Трябва леко да шлифоваме, да оформим от тук, от там. Те са си красиви по принцип, просто леко подчертаваме. Ето го и него. Благодаря ти, Райли. Беше страхотен.